половите тотално се объркаха и консьержката взе изцяло мъжките роли. Съм виждала жени, красиви, хубави, умни, интелигентни, които вкъщи се хващат да правят ремонт, докато имат мъж вкъщи жив. И това е дори още когато няма деца. А след като дойдат децата, всяка една жена става по-уязвима. Тогава вече той, ако е успял до тогава да удържи без брак, никога не сключва брак след това. Той вече прави когато се иска. Прибива се когато се иска. И тя не смее да му каже нищо. Заради децата. Нейните нужди и желания са отишли на майната си. Няма да псувам. В това видео си казах, че няма да псувам. Въпреки, че не мога да гарантирам. До каква степен ще държат пределите ми да не псувам. Нека някой да сподели на кой му харесва така да живее. И кой е в такива отношения? Където издържа някой вкъщи на дивана, който не работи. Където жената работи сама. И плаща сметки и гледа деца. То стана вече един вид някакъв неписан закон. Жената сама да си гледа децата. Нали? И ако мъжа нещо направи вкъщи, то веднага се прикрива под думите той помага за децата. Той помага в домашните задължения. Какво значи помага? Той къща... Този дом и тая къща твоята ли? Твоята ли? Той дойде от улицата да дойде да ти помогне ли? Тези деца и тази къща не е ли негова? Какво значи помага? Той е необезпокоявания крал. Закън някой да не го накара нещо да направи. Мизерния гама, дет не става и без това за нищо.